И здравейте, хора! Добре дошли в новия ми канал. Днес ще рисуваме Гъмбъл от невероятния свят на Гъмбъл. И да, нека започвам. Първо правите едно такова извито кръгче. След това го обръщате така. Чакайте, че не съм го свързал. И трябва да стане нещо като числото 3, но по... така, как да го кажа. Не да е доста облегнато. Нали, сега свързвате така. Трябва да свържете тези двете черти. Мен не ми се получи много добре. На телефона изглежда по-добре. Поне аз как знам да рисувам гъмбъл, не гледам да го издокарвам добре. Слагате две такива триъгълничета като планина. Няма значение, едното по-голямо от другото. Както ми се получи гъмбъл, така важното е да не го издокарвам много. На мен така си ми харесва да рисувам. Веждите му правите ето така. Така. След това започваме с очите. И слагаме вътре в очите едно кръгче. Ето такова. Добре, се получа. Само главата му изкривих, но иначе ще се получи. Така и му ги довършвате. Ще остава място и за другите герои, за Дарвин, Анаис, Никол и Ричард, защото искам да завършим цялата поредица. Това му правим носа. Да. Само една точица. Так. Браво. Зъбчето му остро, така че... Езика ми ето. Получи се горе-долу добре. Сега чертите, защото нали това е котка. Тук са две, тук сигурно са три. Окей, за приличване гъмбъл съм главата, ще му оправя. Това продължаваме надолу. Стигаме. Да го направя прекалено дълъг. Ще ме тук в края. Така. Правим панталоните с това с колана, пуловера. Аз ще се кажа на Гъмбъл, не знам как не му е топло. Почти даже във всеки епизод е с този пуловер. Ето, трябва да се получи нещо такова. Само правим ръцете като нотички. Моите ноти са криви. Ето такова трябва да стане. Добавяме чертички, лапите. Ето, правих някакси лапата му. Ръцете му които са му лапи, нали. Сега продължаваме надолу. Да се получи ето такова като кокълче. Това кокълче го разделяме на две. Това са му краката. Не ми получи се. Има проблем. Главата е изкривена. Очите не са както трябва. Единия крак по-големи от другия, но иначе тялото си е добре. И опашката му. Както искате. Не, опашката му не е нагоре или надолу. Айде ще му е така опашката. Не знам как е опашката на Гъмбъл, дали е вдигната или не, но ето така. И оставяме. Това е Гъмбъл, хора. Сега да го отцветим.
Така хоричете да мръдна тази чаша. Цветовете, които ни трябват са синьо, розово. Този цвят не го знам какъв е, червено и оранжево. Ама аз мислех, че имам по-тъмни цветове, ама някъде съм ги разхвърлил. Защото аз искам светосянки да направя. Трудно е да държа и да снимам. Защото няма на какво да си поставя телефон да снима. Така. И сега ще се върна. Така, ето го гъмбъл. Не ми се получава добре. Трябва да съм честен. Някой пъти, като имам желание, ми се получава. Сега нямам толкова голямо желание, затова е така. А половера на къбълма е кафяв. И с оранжево пак е горе-долу добре, но... Нали? Да. Добре хора, това ще видеото. Надявам се да ви е харесало. И напишете колко оценявате гъмбъл от 1 до 10. Аз мисля, че 5,5, 6 от 10, така че да. Чао!